Мръшното се смесва с солта и 130 мл. Гореща вода. Замесва се гладко тесто. Оформят се два фитила. Оставя се да почине 30 минути. Всеки фитил се реже на 12 парчета, които се разточват на тънко върху поръсен с нишесте плод. Изрязват се с ринг. Наситнените зеле и скилитки чесън се смесват с мляното месо и соевия сос. Разбърква се. От разточените кръгчета тесто и вкусената кайма се оформят пелмени. Затварят се и се прищипват, за да се залепят. Част от оформените пелмени се слагат в намазан с олио с горещен тиган. Пържат се около минута, без да се обръщат. Наливат се 50-100 мл. Вода и се похлупва. Готви се на умерен огън, докато течността се изпари. По същия начин се приготвят и останалите пелмени. Джинджифила за соса се настъргва и се смесва с соевия сос, оризовия оцет, сосамовото олио, наситнения кориандър и натрошеното пеперончино. Пелмените се поднасят със соса.